Ще ви разкажа за демонстрацията, на която бяхме свидетели при представянето на новия продукт на Aquasource – електролити и хидратация. В чашата, която виждате, че беше напълнена от кафявата бутилка, беше сложена дестилирана вода. Това, което доктор Томас ще направи сега, е да вземе малко камъчета, пръст и пясък, които е взел от естествена среда от природата, за да сложи в чашата с вода и да видим дали ще настъпи някаква промяна в крушката. Както виждате, не се случва това. Продължава със следващия експеримент. В друга чаша ще сипе минерална вода, която би трябвало да захрани крушката с електричество заради минералите, които вътре се съдържат в нея. И както ще видите, тя леко светва. Виждате оранжево-жълтите следи по нея се виждат. А сега ще добавя и от електролитите, за да видим как те ще подействат. Виждате колко силно започва да свети. Това е енергията, която ние получаваме, когато приемаме електролити в нашето тяло, въпреки че не сме крушка, действа по абсолютно същия начин.